Здравейте на всички! Казвам се Илияна Пинкни. Добре дошли в моя вебсайт elearning741.co.uk. Добре дошли в моят фейсбук Илияна Георгиева Пинкни. Ако имате нужда от учител по английски език и преводач от английски на български, който има отлично владеене на английски и на българският език, мога да ви гарантирам, че сте на правилното място. Можете да подобрите английският си език и българският си език с моите уроци, които включват четене, писане, слушане, говорене и диктовки. Всички мои курсове и всички мои книги са създадени от мен и те са двуезични и са с транскрипция на английски и на български език. Преподавам всички нива на английски език и на българският език, от начинаещи до напреднали студенти. Аз съм много страстен и грижовен човек. Аз сама изучих 6 езика. Разбирам предизвикателството, с което учащия се справя, когато изучава нови езици. Каквото и да ви е нужно, бих могла да ви помогна. Ако сте заети в работата си и искате гъвкавост в уроците си, можем да учиме в удобно за вас време. Чувствайте се свободни да се свържете с мен чрез моят уебсайт или чрез моята Фейсбук и можете да ми се обадите също така на телефон 077 080 191 56. Телефонът е в UK. Очаквам с нетърпение да разговарям с вас. Благодаря ви, че дойдохте да учите с мен. Чао!